и рибите, танцуващи до дансинга, до следващото лято. Църковната камбана призовава за сутрешна молитва. Облечен с роби от водорасли, вървя по мокрия пясък и оставя стъпки от спомени. Слънцето наднича над морето, между облаците лястовици се гонят над белия кораб към хоризонта, рисуват миражи. Пеперуденото лято си отива. Увенчава твоята нежност, моето тихо желание. Свири арфата на душата ти под сърцето ми точно. Толкова тихо, че свят ми се вие. Пее в чашата на душата ми с аромат е препълнена и ухае, как сладко ухае, като предчувствие за вечност. Каквото казахме, си казахме. Защо стоим, като прокажем? Дори с теб да се не срещнем до края на самата вечност, ще греят думите трендавили сред зноя на високо пладне, ще скита песен развигорена, ще буди птиците и склоните, прохлада от вира ще блика и ще тежи твърда нежито, ще бъде висока на тръстика, ще бъдем полно трепетливо. Нектар от устните ще капе след буря от цъфтеж внезапен. След безпределното ни скитане, луна ще се роди в очите ми. Каквото казахме си, казахме. Безумните лъчи на ляво, кристал сънлив разливат в пенливия поток. Ръката ми без ласки ужасно загробява, стремглаво се протяга към крехките вълни, обвити с нежна пара, и тъй се подмладява. А устните ми жадно към нечий бряг пътуват, ала брегът наблизо безмълвно се размива. В залива, разгърнал тъй щедро своята пазва, сълзите ми навеки с морето се прегръщат. Откриваше се пътят ми с тебе към небето, от болка и стакан, посеян с надежди. Космическа възможност за връщане към нежност.
удоволствието от София да е дошъл и поета Емил Марков. Лично от него сега ще можем да чуем част от неговото творчество. Да, художественото слово, творчество, християнските ценности и родолюбието, всички те ни въвеждат в така нареченото свещено пространство. И въпреки, че моите стихове са сатирични, аз се надявам да не излезем от това свещено пространство, аз да посещавам на 3 март и отдавам своята почет към всичко свято в нашия живот. Ние сме дали нещо на света. Едно поетът писал на листа, историята друго отредила. И ние сме дали нещо на света, но често са го вземали на сила. Записки от Народното събрание. Питам ги, защо така? Атака викат, така. Отдясно шепна, не така. Отляво смигат, все така. От ГЕРБ се чудят, как така? А ДПС-то по-така. И както виждате така, въпросът пак се разтака. Национален дълг. В нашата държава човек се принуждава да се продължава, за да продължава нашата държава да се издължава. Бяха работа. Ние уверено вървяхме по посоката на вятъра и така и не разбрахме, че ни духал вентилатора. В начало бе слово. Но всеки граб да си дела и после пак отново. Началото бе слово. Монолог на Штъркела. Какво съм пощърклял за юг? И там е също като тук. Виж, хората не лапат, ориентират се на запад. Науката е слънце. Къде е слънцето? Къде е? Звездите почвали на миграт. Дойде светилото изгрее, народът ни изкукурига. Колкото израстване може да има различни аспекти, както виждате, и различни изяви. Сега ще се насладим още веднъж на изпълнение на Сенка.